Мира, днес се чувствам добре. Сигурно от слънцето, което разбрах, че е в някакви хармонични аспекти, така че на мен ми е много добре. Тази седмица изобщо ще бъде с доста хармонични аспекти и би трябвало малко по-спокойно да се чувстваме и по-спокойно да, така, да си правим нещата. Първо, сега на 13 и 14 май Слънцето прави много хармонични аспекти с Плутон и с Сатурн. Те са изключително добри за неща, които предварително сме си премислили, подготвили и в момента можем да си ги завършим. Освен това, те са изключително добри за родените в последните 10 дена на земните знаци, Телец, Дева и Козирог. Много стабилни дни, въобще за, как да кажа, за по-сериозни неща, които имаме да правим, включително покупки или някакви сериозни неща в работата ни. Допълнително обаче, 13 и 14 май имат и една много такава игрива компонента в тях, понеже, Венера, планетата на любовта, и Марс, планетата на страстта, се свързват в момента в един много хубав хармоничен аспект. И когато тези две планети се свържат, ние започваме да усещаме едни такива по-любовни вибрации, по-еротични вибрации. Този аспект е флиртаджийски определен. Тук ще има много силно желание за любов, за срещи. Има и някои особености. На тези аспекти много често има такива бързи флиртове, любов от пръв поглед. И много често бизнес отношенията могат да прераснат в любовни. Така че тук трябва и да се внимава. Обаче, ако нямате сериозни връзки, бъдете много отворени към възможностите, които идват към вас. Да. Особено добре този аспект ще го усетят родените в последните дни на Овен, Близнаци, Лъв, Везни, Стрелец и Водолей. Водолея може. Да. Но 16 април е последните дни на Овен ли? Да, 16 април е последните дни на Овен. Е нищо, той може да стане комбинирано. Овена с Водолея да преживеят някакви много хубави и такива. Да, да. Водолея да не е първите дни, защото сега съм на 13. Може да се комбинира. Винаги има вариант. Добре, играе. Добре. Така че тези дни са хубави. На 15 май Венера сменя знака си. Венера влиза в знака Телец. И веднага започва едно успокояване на енергията, защото до сега Венера беше в Овен. Тя там е доста агресивна, динамична. Венера в Телец. Тя там е на трон. Венера управлява знака Телец и се чувства много добре там. И поради това почваме да имаме много силно желание за комфорт, за спокойствие, да не бързаме прекалено много. Венера в Телец ни кара да станем малко материални. Започваме много да мислим за лукс, за по-скъпи покупки. Имаме нужда така от, как да кажа, повече удобства. И поради това имаме силно желание или да купуваме нещо за дома си, или ако отидем в магазина на нас да си купим нещо много скъпо. Да си купим дом. Да, обаче тук има друг момент. Много хора ще започнат сега да си купуват домове, защото Венера е в Телец, а Марс на 16 май влиза в знака Рак. А Марс в Рак до края на юни по принцип предразполага много силно към такива сделки, нали, някакви с имоти, да правиш ремонти. Значи това е добър период за хората да вземат при такова много решение хора, за дом. Добър период е относително, защото трябва да се види индивидуално как стоят нещата за тебе, но при много хора ще има много силни такива желания и проекти да купуват, да продават, да правят скъпи ремонти, да обзавеждат дома си. Енергията ще стане много семейна и много силно насочена, нали, към дома. Но искам да кажа, че тази седмица Венера в Телец ще прави един аспект с Уран. Той също е особен аспект. Той е към любовните аспекти. Ще бъде много благоприятен за родените в първите дни на Дева, Козирог. Там може да има много щастливи изживявания в любовта, внезапни запознанства, така че те могат да излязат от обичайната си резервираност, да бъдат малко по-смели, малко по-отворени, нали, в любовно отношение.
но Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. За тези от тях, които са в първите 5 дена на знаците, там трябва да са внимателни. Ако имат връзки, да внимават с флиртовете. Ако нямат връзки, да внимават нали, как презентират себе си пред другите или да не се вкарват в някакви ситуации с ревности. Другото, което исках да кажа, че понеже Марс влиза в знака Рак, Марс в Рак е много, много особен. От една страна, Марс в Рак предразполага да искаш да си стоиш вкъщи, там да ти е комфортно, там да ти е уютно, нали. От друга страна, Марс почва да надига вълнички в Рака. Рака обича спокойствието, Марс не е свързан с спокойствие. И когато той влезе в Рак, по някой път има и обратна страна. Зачестяват семейните така конфликтчета, изяснявания на отношения, кой какво иска. С роднините също може да има повечко пререкания, нали, в някои ситуации. И другото, семейните което... раци, значи же кръстоса чпаги в домовете. Не само раците. Марс ще бъде труден за родените въобще Рак, Везна, Козирог и Овен. Там ще предизвика различни изяснявания на отношения в семейната среда, кой какво иска, кой нали, какво е готов да плаща. Така че Марс в Рак има и две така и по-тъмна страна. Но това, което бих казала, че периода е идеален да си подредим къщата, да си направим ремонт, да се обзаведем, да си направим градината. Зачестяват битовите травми. И това, което бих искала... И като правим ремонт, то няма как. Някой път и без ремонт. Зависи, някой път се случва и без ремонт. Другото, което е, че с Марс в Рак, ако сега започнем някакви начинания, било то в бизнеса, било то в дома, те се развиват много бавно, много тихо, без много шум, не се забелязват в началото, но могат да са много стабилни. А едно пълнолуние, което ще имаме? Значи пълнолунието на 18-ти е агресивно пълнолуние. По принцип... Какво значи агресивно пълнолуние? Ами сега с, такава, си с такава една енергия, която повече предразполага към конфликт. Към конфликт, към разправия, към финализации, било то на отношения, било то на някакви нали, парични, да речеме. Нали, цялата седмица на разбори Ами не, само пълнолунието. Пълнолунието малко ще даде така една по-агресивна кога енергия. Кога е то? На 18-ти. Луната е в Скорпион, там тя е трудна. С една луна в Скорпион някои хора ще усетят много повече напрежение, много повече агресия, много повече ревност дори, желание да се разправят, нали. Да бъдат внимателни, особено родените в последните дни на неподвижните знаци Телец, Лъв, Скорпион и Водолей. Току, или около мен има някакви проблеми, или около Овена. Не искам, искам една мирно-любовна седмица. Надявам се, следващата ще е такава. Да, мисля, че да. Е, добре. Внимавай, подготви се тогава какво ще ми кажеш. Благодаря ти, Мира. Чао за сега. Видяхте ли? Чуда се, се прибирам ли вкъщи? Гала, хубава прогноза, обаче неподвижен аз знак съм бил. Преди да настъпи агресивното пълнолуние, е добре да сготвите нещо... Да. Което не е подвластно на агресивното пълнолуние. Да, ама пък другата седмица каза, че ще да е по-добре, без агресия. А как без... неподвижен? На всичкото отгоре неподвижен знак ме изкарах. Аз съм толкова подвижен. Ти си пластичен като експлозив. Абе, да, но баланса, който предсказаха да е реален и да има баланс, хармония и спокойствие. Болите глава ли? Не казаха, че когато спре да пие, щяло да спре да го боли и глава. Имало някаква пряка връзка между двете, не знам. Така вещаят звезди. Странно, странно, да. Е звезди хората. О, звездите казвали, това звездите ли са в апаратната, не ми е ясно, че трябва да хода и да готви. Е, звезди, аз нали ти казах да... Ти ми каза, Крисия, ама... И аз съм тежък знак, не ми се мърда. Си подвижен знак. Все пак ще отидеш до кухнята. Ай, се придвижи. Едно ще им бъде, сте ли ми предвидели, вие, мили, любими? Стани права, наказвам. Пак ли, е, пак ли още една фенка си отида. Аз съм си права, между другото, да си личи, защото съм близка.